така в неговия... Това е нашето куче. Това демон ли? Да. Спирай камъки! Аз съм Гери, в днешното видео на гости ми е Стан, който всички вие много добре познавате. Ако не познавате, линк към неговия канал ще има отдолу в бокса с информация, както и тук отстрани някъде около него. Можете да го последвате, прави изключително забавни видеа и лично мен винаги ми е страшно забавно, когато гледам неговите клипове и също клиповете на Стефи. Линк към нейния канал също ще има отдолу в бокса с информация. В моя канал направихме спуканатия работата, предизвика Гери и тя ми спука гъза. Буквално. И ме гримира като маймуна. Не, просто го гримирах като травестит. Все пак трябваше да си покажа моите заложби, колко съм добра като професионален гримьор. А в днешното видео ще правим едно предизвикателство, което към момента не е правено. А именно решихме да предизвикам Стан да познае какво има в моя професионален куфър с гримове. Като за целта ще му вържа очите и той само по пипане ще трябва да познае какъв е козметичният продукт, който аз му подавам. Дръж! Абе, какво е това, бе? Виж какво, това е... Това е коректор някакъв. Минал си покрай коректора. Далеч на Индия, мой брат. Олеле, мамо. Ще дезинфекцираш после доста. Не знам какво е това. В смисъл, подсказвайте ми вече, давайте. Праймър е! Праймър, нали казах праймър? Какъв е? Как на Too Faced? Не. На Benefit? Не. На Муфе. Какво е муфе? Makeup for you forever. Ай, дръж! Не се прави на много знаещ. Това е палитра. Добре. С сенки. Така. Сенки. И какво? Добре да е. На Benefit? Neutral Matte на Too Faced. Това е картонено нещо. Това е Beauty Blender. Моля те, моята приятелка ме крънка и струва 40 лева тая гъба да я Струва купя. 34, не е Beauty Blender. Това е някаква имитация тогава. Не. Добре, не го знам какво е това. Тук си държа изкуствените мигли. Аз като не виждам какво да ти кажа. Ще ми ги сложиш ли после тези изкуствени мигли? Да, може да Добре. видите как му ги сложих в неговия канал. Това е... Беби, такова искам да ми купиш. Значи е скъпо. Хула браунзър. Не. На същата марка е, ама е На друго. Benefit нещо. Бронзираща пудра. Не. След това какво се слага на бузките? На Apple. Онова коралист. Кура нещо беше. Не знам, дето го искаш. Кура лист. Нещо такова беше. Коралиста ружа на Benefit. Добре, значи познах. Правим устата с него. Това е спирала. Не точно. Спирала. Ти сега ще кажеш нещо силиконово, за не знам си какво. Праймър за мигли. Това е... такова спирала завежди. Да знам. Бре, ти си това много беше. задобрял. Наистина ли? Личи си, че си моя гадже, браво, беби. Така е, Beauty Guru. Пръстен. Толкова голям да е. Гери, Браки, че подалкаш ми ме нещо. предлагаш. Гери, подалкаш ме нещо. Това е една техника, която се използва за очите, за да ти бъде по-прецизен грима. Това прилича на Тиксо. Не само прилича ми, направо си е. Сериозно? Да. А за какво го ползваш? Ами, за да За си да можеш да си правиш кетай. котишко кол, нали? Виж как Да. знам. Това е... Беби, пробвай го. Пробвай го, де. Пробвай го, ти казвам. Това е нещо сухо. Какво е? Някакво червило сухо. Не. Някакво сухо такова, като руш сух някакъв. Не. Те да знам нещо руш, нещо цветничко за да знам. Не знам. Чуби стик за очи от клиник. Сенки под формата на моле. Някакви нови изгъзици. Давай нещо по-традиционно. Къде ще ги знае едно момче такива работи? Давай, опа. Гледайте обаче как така гордо застава като притежателка на този продукт. Не, беби, не, грешка. Фондютен някакъв. Ами, не, нещо подобно е. Много нашумя в... Консилър. Браво. Това е като имаш тъмни кръгове под очите.
това може да си го намажеш някъде. Оле, не, направо, ако го беше изпуснала, ще трябва да го Струва плащаш. само 67 лева. Моля те се, взема си го. Това е някакъв скъп блъш. Пусна го все пак. Наистина ли? Да. Сериозно? Да. О, майко, не стига да дай нещо по-четки, метки, някакви такива работи. Ха, сега да те видя. Това е лепило, бе. Мирише на кана. Махни го, това е лепило. Какво си лепиш с него? Миглите ли, какво? Да. Сериозно? Да. Оле, виж, намисля, че си ми намерила нова работа, аз ще ставам бюти глъв. Между другото, напишете долу в коментарите дали искате Стан да ме гримира в някое бъдещо видео. Не искам да го изливам. Моля, се спирала ли? Не, давай пак. И ми извади, мъцни, пробвай. Къде сега тук по тънката лайсна минаваш? Оле, майко, какво е това, бе? О, беби, давай това. Това е нещо гадно остро, не го искам, това е някакъв буркат. Очна линия. Не кива очни линии. Ама ми такава дават. colorful. Ей, беби, това е твоят цвят, не знаеш. Това е само червило. Това е Червило. някакво червило. Това го знам. Не така. Oil Infusion. Благодаря ти, Гери. Ама аз така добре съм си ги тествал. Опитай ги. Вкусни са на вкус. И ако смятате, че Стан се справи страхотно с това предизвикателство, дайте палец нагоре и не забравяйте да отидете в неговия канал, където ще видите как го гримирах като... Травестит. Също така не забравяйте, ако видеото ви е харесало, да го споделите в социалните мрежи с вашите приятели, както и да се абонирате за канала на Гери, за да не изпускате... Да, за да не изпускате новите ни видеа, защото правим доста забавни и интересни неща. Аз нали те харесвам? Не ти ли стигам? Стигаш ми. Така ли ще кажеш ти? Видя тук един куфър с гримове и се продаде. Виж сега, куфър, ама голям.